Zoto Vrapče. Скачали връбчетата по стряхата 2, 3, 4. Само едно не скачало, а куцукало. Това било връбчето Чинчаро. Какво има, господин Чинчаро? Краката ли ви болят? Ох, госпожо Чинчарини! С тези крачета вече ми дойде до гуша. Болят ме, те не се тая. А пък от очите ми тече вода. Ау, господин Чинчаро, ама вие плачете. Трябва да се вземат мерки. 4 скока, 2 подскока, чик-чик-чик-чик-чик-чик. А как ще се лекува то? Сигурно не се лекува. И никой не може да ми помогне. Как така никой, господин Чинчаро? За всяка болест си има лекар. Сетих се. Стягайте се за врабчета, поликлиника. Какво? Ние... Не. Не съм чак толкова зле, не. Ама не се страхувайте, моля ви. Там непременно ще ви помогнат. Отначало, поликлиниката трябваше да бъде цяла клиника, но успяха да построят само половината и затова е поликлиника. Там се лекуват всякакви врабешки заболявания. Дори и моите крачета? Всичко, господин Чинчаро, всичко! Е, що казвате? Ще отида! Добър ден! Идвам за спешно лечение при вас. Вие ли сте докторът? Аз съм портиерът. И дали ще влезете или няма да влезете, решавам аз. Какво ви боли и какво не ви боли? Боли ме нокътчето на крака, а всичко останало не ме боли. Като ви боли кракът, това още не значи, че кракът ви е болен. Ще отидете в нервното отделение, за да ви прегледат нервната система и щитовидната жлеза. Смилете се! Не ме болят нервите! А краката? Котараците отдавна ми скъсаха нервите. Аха, трябваше да кажете още в началото. Тогава отивате на рентген. Стая номер 10016. Господине! Какво пак куцукате към мен? Губите ми времето. Минахте ли вече на рентген? Минах. Прегледаха ми на рентген главата да проверят дали болката в краката не идва от мозъка. И? Не се откри нищо в мозъка ми. Това изобщо не ме учудва. Затова докторът реши да ми прегледа на рентген стомаха, да не би до крака ми да са достигнали някакви храносмилателни проблеми. Е? И там нищо. Целият ме изрентгени и пак нищо не откри. Тогава пожела да види къде по-точно ме боли кракът и ми постави диагноза. Имам мазол кокоше око. Така че, ако обичате, изпратете ме при някой кокоши лекар. Глупости. Къде се е чуло и видяло врабец да има кокоше око, бе? Ама хайде, да не кажете, че имам лошо отношение. Ще ви изпратя на очен лекар. И Чинчаро заприпкал към кабинет номер 20005, където трябвало да чете букви, да пресмята колко мухички има една рисунка. После било установено, че очите му са съвсем червени от плач и му предписали черни очила. Така че, ако видите на някоя стряха рошево връбче с черни очила, което не скача, а куца, да знаете, че сте срещнали нашия Чинчаро.